Хора, в нещо видео ще снимаме за Brawl Stars. Много време не бях качвал видео, но имам мега боксове, не мога да повярвам. Нека да поканим Дени да играем на Brawl Stars. Дени, Чакай, че аз съм... хора, инвайтнах Дени. Нека да... това. Ето където са рандом карти. Добре. Но тук няма печелен куп. Добре. Дай да печелим по-добре купи. После. Добре, айде. Сега ще играя, хора, имам ето Нита, но ще играя с защото не си мигира. Много ми хареса. Аз съм с Анджело. Абонирайте се за Дени канала също. И за него. Да. Максим Великов. Играем с така. Ако искате още видеа, просто му пишете коментарите. Няма вода. Няма вода на този тъп мап. Ако искате, може да играем на Майнкрафт утре, може би. Защото, може би, ще снимам влог, как отивам към морето. Ще изрязвам някои неща, но повечето неща ще са... Това път аз ще направя влог, защото не път нищо направих. Умрях. Добре, че не. Не, че не ще направя. Хора, аз просто... Сега той не направи влог, но като отивам за морето, ще снимам там, какво ям. Ние винаги ходим на обзор. Най-доброто място. Или па за вас е Спортчака. Ти къде ще ходиш на море, бе? Я кажи на хората. Оля, забравих. Забравяй къде ще ходи на море, но ще ходиш на 5 или на 4 август. 5. Да. Такава вода. О, не. О, да, за тебе също е добре, защото ти си с Анджел. Хора, Има още един Анджел. хора, аз не съм голямо про на Brawl Stars, но А чакай, просто от тук мога да излизам. аз съм много. Взимам кутийки. После ще поиграем с купи. И след малко може би ще имам още едно видео. Пляс. Поле! Бибито ще ме убие. Пускам си хайпер чарджа. Намерих някакъв безплатни наградки в някакъв... Да, о, Дени умирам! Някакъв магазин си взех 10 джим. Да. И сега, тия тук ще ги прибия. Елате. Не, Франк спет. Биби го прецака. 2 пауъра. Тук има кутишки. 2 пауъра па, Дени, ела бързо. Хора, ще има още видео, но не бях качвал от една-две... Франк, да. Моля, Франк съдо. Не бях качвал видео от 7 години. Аз го снайперирах. Искате ли да има поредица? Аз умрях. Умря ли? Тя върна. Извиняйте, ако сте с слушалки. Дери сега дай да пускаме купи. Пускаме Dual Showdown. Ще играя с Quick, или с Леон. Вижте кой има. Хора, искате ли да играя с Quick? Дай, пускам с Quick. Дери, с кой скин да игра? Ето ме кефи бе много. Давай, реди. Мал, не мога повярвам, че си възвърнах YouTube канала. Мал, целия съм пот. Навън само да ви кажа 45 градуса. А на Плевен, който от Плевен... Сега ще ви кажа на колко градуса. Делиславе, бе, пускай, бе! Да, чакайте, сега ще ви... Само да видите колко градуса е. 33. Аз мислих, че е 4. 33 градуса. Ти играеш като бот. Не, ще обреш от мек. Ето ме. Пляс. И знаете, ако копирам Ванко. Ел. Не, кажи нещо. Колко? Ти не си говориш на канала! Какво говоря? Гошо Вантелис.
Горе. А, Ето. много. По-долу, вижте. Добре. Утре може би, Русия и Украина. Русия нощче Украина. Какво значи това? Русия се бие с Украина. Лили! Лили! Добре, сгинахме. Няма да... сега имаме стар дропове, хора. Стар дроп! Вчера... Той отваря моя, аз неговия. Давай. Отваряй. Денислава, нямам късмет днеска. Нека да ви... Много мраза свети нещо. Чакайте да си вземем Дейли Флито. Аз не взимам. Хора, отключвам. Кажете ми. Всички казват да отключвам Честър. Амбариум, Спайк и Санди. Аз отключвам Драко. Той отключва Драко, аз съм го отключил Драко. После Байран ще отключваме. Аз ще отключвам после Джанет, хора. И после Кит. А после ще отключваме Хънк. Или пък Колет. Не Хънк. Брат Марти има Колет. Абонирайте се за канала на Марти Про. На Марс Прото ли беше, забравих. Той така се е кръстил за Марс Прото. Моля ви отидете да се абонирате, защото има само 3 абоната. А дали има 86. Благодаря ви много за тези абонати. Колко време ще мога да снимаме? Защото преди можех да снимам само 12 минути. Той снима до колкото имаш. Млъкнахме. Извинете, просто се концентрирах. Там стрелям по Лили. Остави не. Дени, Бел. Бягай. Дени буквално намери някакъв сайт, хора, в който пише там да адмокне Аз го намерих в TikTok. Да, в TikTok си гледаш TikTok. Какво? В TikTok си гледаше TikTok. То много ясно, че като е в TikTok е гледал TikTok. Какво говоря, бе? Там влезе в един сайт и пише да адмокне нещо и ще получи първи ден, дадоха му безплатни 10 джема, ще му дадат безплатен Legendary Star Drop, който не разбира от Brawl Stars. Не разбирай, моля! Тай с 11! Пишете дали сте убивали Нита с 11 Power Up, защото аз много пъти съм. Аз съм убивал много хора. Хора, имам мек! Забравих да ви кажа, че имам мек! Извинете, които са шоки. Просто обичам да креща. Сега ще играя хора с Conor Ръс. Хора, искате ли да съм една маймуна в Brawl Stars? Айде, ще съм една маймуна в Brawl Stars. Ще играем Маймуна и Едгар. От вас как ще играем? Едгар, между другото, е много щупен. Ето този тук до мене го отключи. Аз му отключих Едгар. Аз също го отключих. Отключих му. Кой ти отключих, бе? Дък. От Legendary Star Drop му отворих. Буквално беше Rare. Аз се отключих и Нани. Да той си отключи Нани от мегабоксовете. Много се радвам, че завърнаха мегабоксовете. Поздрави на сестра ми. Даже 5 неща. Поздрави на всички, които се казват Дея. Или Максим. Кой се казва Максим освен мен? Ха. Така. Денислава е. Сега ще пусна един емол. Аз ще спомням как много му написах. Максим и той вика, ама аз не се казвам Максим, аз се казвам Франклин. Да, тук сега на един стрим, хора гледаме и по едно време Дени пише, беги, Денислава, беги. И по едно време Дени пише Максим и той вика, аз не се казвам Максим, аз се казвам Франклин. Франклин от GTA ли, бе? Най-добрата игра. Дени е любимата му игра! Майнкрафт. Оттам научих английски. Какво? Оттам научих английски. Той оттам е научил английски. Аз съм само втори клас и знам малко английски. Малко тулс. Спря ли, бе? Мога да отбелязвам със тази точица. Какво ще отбелязваш, бе? Ето вижте, една точица.
Какво ще отбелязваш, бе? Аре, идвай, бе, човек, ще те убият. Не умря. Ти умря. Си дед. Бабаш! Сели ме гони! Лутнах. Хора. Хора. Изчакай да се избия. Готово. Моля, Шелето, ако ти беше пуснала ултимейт, ще да се... Моля, прегря ми телефона. Твой телефон е печка, бе! Айде играем и до другия стар дроп. И после ще играем няколко къстамайз. Още две покупки. Не, пак пуснах с Мико. Кой ви е любимия броулер в Brawl Stars? Който не играе Brawl Stars? Какво прави? На мен да съм една. За тебе ти е една ли? До мен знаеш кой? На мен любимия ми броулер е Кит. Хора. Ама той го няма. Кой? Аз нямам Кит, да. Хора, имаме 4 бебешорчета. Имаме бебе котен. И едно е мое. Моля, колко ще мога да снимам, бе, брат. Преди... Две са негови и две мои. Аз не живея тук, където е той. Аз живея на друго. Аз живея на Плевен. Поздрав на всички от Плевен. И от Ясен. И от Спордим. И на Дезнам. И победа. Каква победа, бе? Уби Бъс. Браво, Денка. Бъс се беше се опримо и аз съм чик. Моля, това не е бъвния броуър. Скача върху кутийките. Аз го имам този броуър. Хора, но той един ни не харесва Мико. Убих някой. Нита. Да. Виж Едгар колко е щупен. Да, буквално той... Купчета. Не. Много креща. Много креща. Извинете, че някой крещи. Сега ще пусна един емолк. Извинете! Моля да се прибиете. Не, тя се тимнаха. Кой? Они се тимнаха! Аз почти ги убих. Къде са? Брат. Аз какво? Давай на игра и пускаме къстамайз. Едгар, какво съм го направил? Мале. Дигнах купи. Аз даже съм на силвър. Аз никога не съм бил на силвър. Какво? Мале, ти почти си голд. Добре. Честър. Хора, трябва да стигнем до там. Ама някой друг епизод ще снима на ранкет. Какво? Хора, излезем от пола. Извинете, че оказвам. Къде има кърпи в тази къща, бе? Къде са мокрите кърпи? Отивам в банята. Фак! Ето си. Хора са малко кавка. Хора, сори, че чувате този звук, но имам хлеба. И ти умре от кит и аз умре от кит. Дай последна игра, като не спечелим стар дропа и няма да играя този път с Мико, а ще играя с Сърч. Сърч, пратикте! И сега ще направя заедно салто. Хора, аз съм Сърч. Чупих си крака. Плюс това имам и Гел. Дай свеща, бро, цялата игра. Не ме хейтете. Гел пуска много и торнадо. Хора, време е за малко satisfying.
Извинете на тия, които сте с шоки. И които спите в момента. Или братчето ви спи. Аз съм го седал под събу и представя си, да го събуде какъв съм простак. Ой, задавих се. Ой, извинете. О, не! Ако или майка ви е увикала, или баща ви, или... Но тук има един хубав брок. И ще умреш от него. Има болно 5 кръв. Да, умрях от него. Ти го прибия. Брат, със сърч. Ой, какво се чува татка е? Дуниславе. Да. Какво се чува татка? Не! Манди. Да, къстамайз. Не спечелим с тази група. Къстамайз. Няма! Махна се къстамайз. Дай на нокаут къстамайз. Ход за къстамайз има. Ай, пускай го. Пускай. Пак ли ще е с такива рандом мапа? Да. Хора, пускам шили. Хора, сега... Не мей си, бе! Хора, пускам... Едгар. Хора, пускам шили, защото това е много щупен герой. Манго! Извинете, ако майка ми мрази Манго. битбоксове. Брат, то става и да мрази и битбокс. Той Гошо Вандалис, като мразиш всичко. Ние тук долу си имаме... Максиме, никой не може да стигне. Гледай, ние тук долу си имаме... Дели помощ! Цепам. Виж какво правя? Аз горе атакувам. А ти виж какво правя? Аз Бразо! брат, спайк не може да стигне до мене. Брат, ма ние виж как водим. Аз водя. Ние тук долу с нашия. Аз се... Той има хипер... Той е пътник, бе. Робот! Дени, стой там! Аз седа. Ама той има трето там! Той има трето! Тук горе има трето такова! Този това ли повече не иска? Какво е това? Помощ! Някой сокче. Помощ, аз съм голям. Максимум съм голям. Бата, аз владея тук. Аре, вървете! Давайте, Дени, върви и ска... Бате, голям си, не. Работа ме за клещи. Много си. Много работа ме за клещи. Ще го приби. Сокче. Какво сокче? Не! Аре, бе, брат! Остават ни малко, давайте! Нубове! Това беше много тъпо. Това ме телепортира в последната секунда. Пуш. Нашия седи горе и вода е брал на наш. Аз праскам бот. Праснах малко бот. Аз имам ултимейт. Сега само да ми доближа, че стане страшно. С шок ще ви правя... О, не, той има хиперчарч. Диви щастливи! Късмет! Брат, И нашия има хиперчарч. да, аз изпържих крола и спайка. О, бот. О, не бот. Помощ! Пляс! Пътам го до... Давай! Изпържи. Давай, стой! Стоя. Победа! Ще победим. Маля, аз с Шелито ги изпържих, бе. Какво не свърши ли времето, бе? Пас! Айде. Брата съсед бях. Оп. Епи! Митинг! Хора! Митинг!
Ами хора, мислим тук да свърши клипа. Да. Ние- Чао. До нови Чао!